Здравейте, приятели! Вие сте с YouTube канала на Елийкова къща. Аз съм Стефан и днес ще ви направя една бърза разходка на едно от прекрасните места, които са близо до Калофер. Става въпрос за екопътека Бяла река. Сега аз пристигнах тук с този джип, който е на Елийкова къща. С него по принцип, който има желание, може да се запази разходката до Бяла река. Ще бъде докарано тук с джипа, заедно ще се разходим. Мога да ви направя професионални снимки с дрон и с хубави камери и да ви обясня подробно за всички местности, които са тук в района, историята на екопътеката и да ви запозная с най-различни видови птици, които обитават този. Виждам, че от тази година тук кипи някаква ремонтна дейност. В момента, явно тук от Централен Балкан, доколкото знам, тук на това място ще има информационен център. Тук преди време хора, които са идвали малко по-отдолу, имаше едно ресторанче, едно бистро, което предлагаше храна. В момента то също се изгражда наново. Явно ще стане един хубав информационен център, плюс и място, където след разходката човек може да се наслади на някаква пресно приготвена храна или най-различни напитки. Тук отгоре също има едно ресторанче, едно бистро. То също работи, там предлагат много добра храна. Така че има доста голям избор на заведение в този район. Ето тук среща това, което го виждаме, е големия купен, а зад него е хижа рай. Даже не знам дали се вижда тук Ботев връх е в мъгла, заснежен в момента. Така, продължавам към пътеката. Практически от тук започва пътеката. На много места по самата пътека има изградени информационни табла, от които много ясно ми става, много ясно написано за какво става въпрос, какви видови птици, животни, растения, колко е дълъг маршрута и всичко останало може да добиете много добра и ясна представа за това красиво място. Тук долу има един много красив водопад, но понеже е голяма реката, не знам дали ще успея да стигна до него, да ви го заснема в самата основа. Ще пробвам тук по камъчета, ако мога да мина. Доста е водата. Значи обикновено тук прескачам по тези камъни и отивам точно там. Даже лятото се къпим тук в този вир. Той е достатъчно дълбок. Сега ще мина тук нагоре по самата пътека, ще се пусна, ще отида на мощите и отсреща ще застана срещу водопада да ви го покажа по-подробно. На това цвете му казваме петлови гащи. Трябва да не го бъркам, но мисля, че е така. Има го и в бяло. И сега тук наближаваме едно от красивите места. Това е същия водопад, който ви показах малко по-рано отдолу, отдалеч.
Елате с мен да ви покажа за какво става въпрос. Това е красота. Тук под нас е едно място, което се нарича Синия вир, така се казва този бент, който е тук долу. В момента може би е дълбоко около 6-7 метра. И виждате как като центрофуга се получава един водовъртеж. Малко е опасен, но лятото много често също идваме тук и се къпем, разхлаждаме се тук в тези пенливите води на Бяла река. Natural Dump. Сега ще ви покажа част от пътеката, няма да я направя цялата, но сами виждате колко е красива и си заслужава да бъде посетена. Така че за всички гости на Елийкова къща въобще не се колебайте, буквайте. А ако трябва, аз ще ви докарам с колата, понеже пътя за по-ниски коли не е окей, макар че добре, в момента се преминава без никакви проблеми. Но може да направим разходка с Defender.
Вече се намирам на тая тераса, за която ви казах. И тук имаме поглед към тая част на каньона. Това на практика тук е фактически края на Джендема. Резерват Джендема, който е в Централен Балкан. И затова се казва, че той е недостъпен и много опасен, защото 90% от това, което той представлява, можем нагледно да го видим и тук. Отвесни пропасти, долу реката и така. Дори да има на места пътека, се налага да се използват алпийски методи, за да може човек да премине от другата страна на брега. Ето сами виждате. За какво идва реч. Ето тук нагоре вече продължава Джендема. Някаква животинка тук се дави. Да не ме ожили пък. Ай, ау! Ей! Това пък какво е? За първи път го виждам. Май искаш да ме ожили, а? Така приключва днешната разходка на екопътека Бяла река. Надявам се да ви е било интересно. Абонирайте се за канала на Елийкова къща, за да може да ви запознае с още доста интересни места и местности, които се намират около Лукалофер. До скоро, приятели! Чао, чао! Намерих си тук едно дърво, което реката така го оформила и мисля, че ще мога да си направя от него една много интересна закачалка. Просто ще го лакирам. То така се е феносвало от водата, че все едно е обработено с шкурка. И тук ще му завия закачалки. И директно прас. Може да се фиксира на стената. Така натурално.